Здравейте на всички приятели! На 18-11 месец 2024 година Ванда и Тошко канят всички ронини близки комши на рождения ден на техния принц Йордан. Ресторант Писи от 5 часа. Заповядайте, аз съм там, Мишо Кабан. От злоба и от сами списна ми вече, от интригите ви бягам надалече. Бог вървя и много бързо прогресирам, бачкам здраво и милионите дублирам. От злоба и от завист писна ми вече, от интригите ви бягам надалече. Бог вървя и много бързо прогресирам, бачкам здраво и милионите дублирам. Тик, така ми швейцарец на ръката, от най-скъпите ми е колата, най-красивата ми е жената, имам си всичко, праси душата. Тик-така ми швейцарец на ръката, от най-скъпите ми е колата, най-красивата ми е жената, имам си всичко, праси душата. Ходя с гордо вдигната глава, не може да ми стъпите на пръста. От гордо шаг, душата ви се пръска. Опа, пак бела, светят очички, пръста ми очила. Коста, тука много се парзаля, връща, ушната ти ми да ще запаля, пак се обясняваш и фалиш постата. Ben seni herhalde sevdim, sen beni herhalde sevdin. Tamam.